Здравейте всички! Днеска ще играем Clash Royale и дано да ви хареса клипчето. Ако не ви хареса, не лайквайте. Ако ви хареса, натиснете този лайк бутон. Сега влизаме. Така, както виждате, съм 5 арена. Не съм чак толкова силен. Искам на карчопа да ми излезе огледалото, както се казва Mirror, защото е много яко за мен, не знам за другите, но мен много ми харесва. Така, ще направим няколко битки, мога да гузя, защото не съм много добър в битките. Така, да почнем. Не с точното ми комбо, както го правя всеки път. Той попусна Валкери. Поне взех нещо на код. Хайде, много е бавно тази. Искам да пусна принцип. Той на втори левел. Убийството на гена. Тук мини пека. Атака! Стига, мразя такива хора. Това в малко на скелета на нас. Така помогнем малко на мини пеката. Слушай, взема и тази кола, майче. То пак пуснал значи. Тя като е бавно ще откаже. Така мисля. То трети лево ли? Това е доста впечатляващо на тази арена. Вижте изброение. Така хубава скорост на тези миньони. Добре. Риб барбарен. Но не е риб принцес. И това е красиво минутата. Да, браво минутата. Само така. И както виждате, чеслата ми е пълен. Но имам Gold Chest, което е долу хубаво. Но имах Giant Chest, но не можах да започна видео. И също това ми е първото видео. Но искам Lumberjack и Sparky-то. Може би и това. Както да си Graveyard. Дали да направя една френдли? Айде, ако някой въобще иска. Значи всички ги изправях така. Ще направя си една нормална битка и ако има френдли батъл, ще отивам направо в френдли батъл. Така. И с комбото ми до някъде. Ако имаше и мини пека, муцка. Подявалите. Поне взех нещо от колата. Та сега с един хит. Мразя го той. О, тъкмо на време. Добре, че им бе играл. Но пък той има Fire Spirit. Опа, извинете за това.
Майко, ужас. Браво, много си добър начин. Аре, един. Айде. Майко. О, да пуснем това. Гоблин барела. Не. Браво, гоблини. Сотка. О, фарбол. При на място. Каво. Айде. Санска. Стига да. Някой френдли батъл. Дали да правя френдли битка? Иска. Така. Аре ще направя още една битка. Ако няма, може би ще спра видеото или ще правя още битки. Или ще апгрейдвам. Сега па нямам принц. О, имам. Сега ще изчакаме до 9 елексир. И няма да изчакаме до 9 елексир. Сега ще изчакаме до 9 елексир. Еми няма да изчакаме до 9 елексир. Добре, аре ще изчакаме, защото това не е толкова голям проблем. Като си толкова малко. Айде! Победа! Охо, честна и почтенна победа. Да. Има ли? Не искам да си го мини пеката, но добре, айде. Мислех си, че бомбата няма да успее. Поне ще ми даде парички XP. Така, някой. Така. И както видите, което е якото, 9 левел с принц 4 и мини ПК-7 и това е много яко. Това ми е комбото. Принц и мини пек. Ако пусне, например, принц и... Ако пусне принц, пускам барберените на 9. Така. Какво правя аз? Кажете ми. Опа! Майко, колко се прецаках. Майче, то ще ме бие. Давай, бе! То ме бие. Ужас! Но толкова ли го остави, бе, майко? Хора, това ще бъде за днес. Дано да ви е харесал клипчето. Коментирайте дали беше хубаво, дали беше интересно, дали не беше интересно. Както ви казах, дали ако не ви е било интересно, не лайквайте и така. Чао, ще се видим в другото видео.